Трикс, това ти ли го направи? А какво имат другите държави, което ние го нямаме, примерно? Като цяло, какво бихте ми казали по тази тема? Може да ти взема Направо микрофона, го Даша. вземи, Даша, какво е? Искам да се обърна към всички ви. Спрете с тази чалга, моля ви, с това много пречи. В смисъл като цяло на цялата хип-хоп, трап, дрил култура в България почва да умира, защото няма огромен интерес. Вас ви кефи балоните, челгията, кючеците. Това за мен не е прилично и не е адекватно. Аз съм от големите в тая индустрия. Схемите ги правим в квартала глухия. Всичките ви схеми са една илюзия. Правят са яки, ма сте група проституция. Бат, стегни си, имаш нужда от реконструкция. Ти си на балон, аз съм нова еволюция. За тебе важи само екзекуция. Аз съм много мода, ти си старши продукция. Обясняваме стука, някаква шматка гръблива, смръдлива, фалшива, лъжлива. Докато хенесито ми налива, тайни майни и само ми разкрива. Фула му загива, рибата избива. Мисли, че прави нещо, ма всъщност сам се затрива. Трик с бита, пак ги разбива. Аз съм от големите в тая индустрия. Схемите ги правим в квартала глухия. Всичките ви схеми са една илюзия. Правят са яки, ма сте група проституция. Бат, стегни си, имаш нужда от реконструкция. Ти си на балон, аз съм нова еволюция. За тебе важи само екзекуция. Аз съм много мода, ти си старши продукция. Обаждат се някакви курви устати. Тука дед ми се брат на сърцати. Някаква тъпа кучка набор 11 с някакви много големи стандарти. Смарта такива като нея ги пради мящи, изкрящи, пищящи, скимтящи. На кривата газа си заклати. Диорката пак е разклати. Аз съм от големите в тая индустрия. Схемите ги правим в квартала глухия. Всичките ви схеми са една илюзия. Правят са яки, ма сте група проституция. Бат, стегни си, имаш нужда от реконструкция. Ти си на балон, аз съм нова еволюция. За тебе важи само екзекуция. Аз съм много мода, ти си старши продукция. На всичко отгоре викат, че са тесни, ма всъщност резко са им влезли. Много ми искат, в мен се вплели. Косите се вързат, главите си навели. Много са ми лесни, викам по адреси. Пращам ги в други вселени. Накрая скапелите са взели.